Добър ден, уважаеми зрители! Днес предлагам на вашето внимание още един филм от моя личен архив. Нарекал съм го «Три столици» не случайно. Но ще тръгнем от Мадрид. Надявам се да добавя още нещичко към вашите знания за него. На мен ми се стори, че той така и не успява да заспи. От сутрин до късна добър работят многочислени кафенета, ресторанти и магазинчета за сувенири. По улиците му може да се види всичко, най-вече така наречените живи статуи. Актьори, за които те се превръщат в импровизирана сцена. Аз бях гладен и реших, че не мога да подмина едно от гастрономическите средища. Хлътнах в първото подобно заведение с гръмкото название «Музей на шунката», което между другото не беше далеч от истината. В подобен музей може да се хапне много добре и сравнително евтино. Предлагат се вкусните банички «Емпанадас», пълнени с месо, или наденички с шунка, яйца и зеленчуци, или резан от пушен бут на глиган, сирене, сладкиш с бадеми и какво ли още не. Единственото спасение е бързо да излезеш навън. И заситил глада си, се озовах отново сред пъстрия водовъртеж от цветове, аромати и хора на Мадрид. Отправих се първо към гара Аточа. Помните ли това име Аточа? Свързано е с един варварски акт, сукървил Европа. Не беше отдавна, само преди няколко години. Тогава една сутрин, малко преди 8 часа, 4 мощни взрива разтърсиха тази гара, погубвайки 170 души и ранявайки над 500. Тези взривове целяха да ударят Испания право в сърцето, но отекнаха в цял свят и ехото се върна, както след терористичния акт на аерогарата Бургас. За да порази да се надяваме онези, които заложиха бомбите, погубвайки невинни хора. Днес не само жителите, но и гостите на Мадрид като мен, сред загиналите, ако си спомняте, имаше и българи, посещават този своеобразен мемориал на скръпта. Полагат цветя и дълго стоят мълчаливо, потресени от безсмисления акт на жестокост. Първите данни бяха, че той е дело на активисти на баската организация ЕТА. После се заговори за Ал-Кайда. Все едно. Ударът не успя и не би могъл да изплаши испанците, защото има дълга история, която отсява значимото. Само на две преки от пантеона и точно срещу гара Аточа е сградата на музея по антропология. Още един пример за космополитизма на Мадрид. Богатствата му са безброй. Експонатите представят материалната култура на различни народи от Африка, Америка, Европа и Океания. Очевидно, симбиозата на култури е нещо съвършено естествено за Испания. Когато се озовете в Мадрид, горещо ви препоръчвам да посетите така нареченият Пантеон де Омбрес Илюстрес.
т.е. на забележителните личности. Прекрачих неговия праг с удивление и възхищение. С удивление, защото далеч не всички имена, както се оказа главно на политици, ми бяха познати. И с възхищение, защото Испания очевидно умееше да тачи паметта на изтъкнатите си синове. Изящно изваяните скулптори внушават уважение без да навяват скръб. Ненатрапчиво и с искрено чувство, което очевидно успява да преодолее забвението и пренася спомена за тези хора към бъдещето и вечността. Помислих си, че всяка страна е добре да има подобен мемориал. Защо не и нашата? Мадрид е осеян с зелени площи, грижливо проектирани, построени по план и поддържани с вещина и любов. Макар че направих тези кадри през ранната пролет и от прихлупеното небе всеки момент можеше да плисне дъжд, и ботаническата градина, която носи названието Кралска, убедително доказва тази грижовност. А названието си, както всичко в Мадрид, тя също не е получила случайно. Защото на 17 октомври, още през 1755 година, забележете, именно крал Фернандо VI разпорежда да бъде създадена ботаническа градина. В нея намират място над 2000 растения, събрани от целия Пиренейски полуостров, но тя не е била на сегашното си място. През 1774 година Карлос III я премества тук, на Пасео дел Право. За оформлението ѝ се погрижили архитектите Сабатини и Хуан де Вилянуева. Сред някои от редките видове правят впечатление така нареченото дърво на любовта и хималайският кедър. Проектирана на три нива тераси, тя постепенно се обогатява от експедициите до колониите в Америка. Годините минават, сменят се хората, които управляват и се грижат за нея, но ги обединява едно – тяхната вдъхновена всеотдайност. Резултатите са видими, както вече стана дума, даже и в ранна пролет. Благодарните потомци са издигнали паметници на най-заслужените деятели и учени. За съжаление не можах да зърна отвътре павилиона Вилянуева, макар че студеното време не спря както мен, така и някои очевидно ревностни почитатели на богатото растително богатство на тази наистина забележителна ботаническа градина. Thank you.
Освен на ботаническата градина, имах възможността да се насладя на още един прекрасно поддържан зелен оазис. Градините Кампо дел Моро. След шумния булевард Вирхен дел Пуерто, изведнъж потънах в романтичното спокойствие и съжеста на алеите. Обгърна ме тишина, нарушавана единствено от вятъра в клоните на дърветата и ромонът на водните струи. Беше очевидно, че Мадрид, един от най-големите градове в Европа, полага сериозни грижи за своята екология. После се отправих към парка де Буен Ретиро, което се превежда приблизително като парк на добрия, на пълноценния отдих. Първото, което ми направи впечатление, бяха имената на алеите. Вървях по Пасео де Куба, което ми подсказа, че тук са почетени страните от Латинска Америка, с които Испания е дълбоко свързана. Казва, че този парк бил създаден за отдих на кралските особи и техните приближени, макар че по неговите алеи са се разхождали и драматурзи, като Лопе де Вега и Калдерон де ла Барка. Построени са многобройни павилиони, но основното, което привлича хората тук, е красотата на парка и спокойствието. Обилието на вода и богатството на уникални растителни животински видове го превръщат в едно наистина прекрасно място за отдих, което доставя и естетическа наслада. Най-предпочитаното място в него очевидно беше езерото, над което доминира украсения с фризови колони паметник на крал Алфонсо XII. Хората, които плаваха с лодки, разхождаха се по добре поддържаните алеи. Младежите, които с упоение зацелуваха на мраморните стълби, едва ли се сещаха за могъщия някой владетел. И на мен ми се стори най-хубаво именно това, че създаден някога, за да укрепва здравето най-вече на монарси и високопоставени особи, сега паркът беше истински народно място, което жителите на столицата охотно посещаваха. Но той беше и хармоничен преход към една от знаменитите и най-важни забележителности на Мадрид – световно известният музей Прадо. През 18 век в Испания отдавали голямо значение на естествените науки, затова през 1785 година в големия парк Прадо било определено място за публичен музей по естествознание.
Зданието, строено по проект на вече споменатият прочут архитект Хуан де Вилянуева, е сред най-добрите образци на испанския класицизъм, но на неговото завършване попречила смъртта на Карлос III и музеят бил достроен и тържествено открит едва на 19 ноември 1819 година. Променено било и неговото предназначение. Той вече трябвало да съхрани и експонира художествените съкровища на цялата страна. Отначало притежавало едва 311 картини. Произведенията били подбирани с голяма строгост. Било изключено, например, в него да попаднат картини с голи или даже полусъблечени персонажи. Това, разбира се, не трябвало дълго и днес Прадо пази безценните колекции на испанските крале, събирани повече от 3 столетия. Казва, че единствено там може по достоинство да се оцени широтата на творческия диапазон на Гоя, но зад неговите стени се съхраняват огромно количество изключителни произведения на Тициан, Веронезе, Ел Греко, Дюрер, Рубенс, Веласкес и много други. За съжаление, снимките вътре са абсолютно забранени. В Мадрид музика се лее от всички посоки. Изпълнителите най-често самодейци са безброй. Има и професионалисти, но срещата с неколцина от тях ме натъжи. Вижте защо. Случайно попаднах на тези безспорно талантливи майстори на баяна. Групата Урал беше нарекла носталгично диска със своя музика, който се опитваше да продава, Спомен от Русия. Радваше се на вниманието на хората, но в пестеливо подхвърлените монети имаше все пак нещо унизително. Нерадостната участ на емигранта, но в края на краищата всеки сам прави своя житейски избор. Всичко, което ви показах до сега, е, разбира се, само част от този интересен град. Ще видите още няколко от неговите забележителности, а после ще ви предложа пътешествие до две столици, вече в Южна Америка, които дължат съществуването си на испанската конкиста. Невъзможно е Испания да бъде описана с думи, защото в нея има градове с безброй красиви паметници, съхранили спомени за драматични събития, както и площади, където миналото и настоящето успяват да съществуват в хармония. Но център на тази велика страна, нейното сърце, безспорно е Мадрид. Защото тук е Паласио Реал, кралският дворец, пред който в своеобразен шпалир гордо са строени многобройните и владетели, чиято памет се тачи свято. Когато човек се разхожда тук днес, е трудно да повярва, макар това да е самата истина, че началото на този град положила крепост, една едничка, построена от емир Мохамед I за защита от възможни опити на християните да си възвърнат загубените владения. Историците почти единодушно приемат, че самото название Мадрид е с арабски произход.
После на мястото на същата тази крепост издигнал своя замък крал Енрике II. Окончателно Мадрид бил върнат в лоното на християнството на 10 ноември 1083 година от краля на Кастилия Алфонсо VI. Именно от Мадрид започнала подготовката за превземане на главната опора на арабите – Толедо. За Толедо, както и за цялата страна, годината 1492 е преломна, тъй като с нея се свързват три събития. Географски Испания била известна като Иберия. Име – единственото обяснение, на което се открива в думата Ибри – евреи, и под което може би се я познавали първите обитатели. След като маврите завладели по-голямата част от страната, воюващите разединени кралства на полуострова осъществили първото си голямо обединение с женитбата на Фердинанд Арагонски и Изабела Кастилска. През януари 1492 година маврите били окончателно победени, а през март кралят и кралицата подписали едикт, според който до 31 юли от страната трябвало да бъдат прогонени всички евреи, ако до тогава не се покръстят. Но религията ще играе огромна роля не само в Испания. И последното, но не по важно събитие. На 3 август същата година Христофор Колумб, за испанците Кристобал Колумб, отплавал на запад, за да търси път към Индия. Малко по-късно и ние ще тръгнем по неговите стъпки. Пласа Майор е главната забележителност на Мадрид още от времето на така наречената австрийска епоха, която започва през 1561 година, когато крал Филип II премества тук от Толедо столицата на държавата. Днес е трудно да се повярва, че Мадрид по това време наброявал едва 30 000 жители. Това здание е прочутата панадерия, от испанската дума пан, хляб, макар че никога не е била просто хлебарница, а по-скоро дворец за знатни велможи. По време на празници или корида, бой с бикове, на най-ниския балкон се е настанявало кралското семейство, а на по-високите – придворните, в зависимост от техния ранг. В самия център на площада на гранитен постамент се издига бронзовият паметник на крал Филип III, изработен от фламандският майстор Хуан де Болония. По-голямата част от домовете били дървени и пожарите ги изпохождали често. След един от тях, през 1790 година, с възстановяването на площада се заел прочутият архитект Хуан де Вилянуева, който съединил всички сгради по периметъра, оставяйки само 9 проходни арки за влизане в него. Работата продължила близо 60 години, но и днес Пласа Майор е такъв, какъвто го замислил Вилянуева. Голям четириъгълен двор с еднакви по стил домове. Любопитен факт е, че балконите на площада, общо 477 на брой, се разпределяли в зависимост от общественото положение, както и от финансовите възможности на зрителите. Между гордите и раздразнителни опоненти често избухвали спорове за място, които обикновено завършвали с дуели. Пласа Майор бил тържествено открит на 15 май 1620 година, като празненството траяло цели 8 дни. На площада били поставени премиерно още и пиеси на Лопе де Вега и Калдерон де ла Барка. Провеждали се военни паради и даже се изпълнявали екзекуции. На Пласа Майор е оживено винаги. И в делник, и в празник. Обичат да го посещават не само туристите, но и местните хора, а музика се лее от всички посоки. Околните улички също кипят от живот. Една от тях бързо ме изведе и на друг знаменит площад в съседство – Пуерта дел Сол. То е едно от най-популярните места в Мадрид. Тук си определят среща младите, от тук започва и почти всяко обиколка на града. През него неизменно минава и всяко шествие. На Пуерта дел Сол е символът на Мадрид. Огромна мечка, която яде плодове от дърво, изправена на задните си крака. Часовниковата мукула възвестява настъпването на новата година на хилядите жители на Мадрид, които предпочитат да я посрещат именно тук. Някога площадът се намирал в самия край на средновековния град. През 15 век тук била източната врата, от която той е получил името си – Пуерта дел Сол, вратата на слънцето.
Настоящият кръгъл площад бил създаден доста по-късно, през 19 век. В средата е паметникът на Карлос III на Кон. Нарастваща глъчка прекъсна моите забежки в историята. Към площада идваше процесия, която ми припомни колко голяма роля е играла винаги религията в историята не само на Испания, но и в нейните колонии, най-вече в Латинска Америка. Статуята на светицата се оказа мургава. Възгласите да живее мургавета и гуапа-гуапа, хубава-хубава, ми припомниха легендата за Христо Морен, мургавият Христос, чието паметник заснех преди години на границата между Еквадор и Перу. Тя разказва, че веднъж рано сутринта на стената на една черква се появило изображение на Христос, но кожата на Бога била тъмна. Отците изтъргвали коштунствения според тях образ дни наред, но сутрин отново го намирали непокътнат. Казва, че тази легенда била хрумване на католическата църква, която я измислила, за да привлече своето лоно робите, докарани от Африка, и да се пребори по-лесно с езическите ритуали. Тъмнокожите жители на Латинска Америка, убедих се лично неведнъж в това, и до днес предпочитат да се молят именно на този бог, който толкова прилича на тях. Гледах как Ламоренита се отдалечава на запад, носена от тези испанци, сякаш отиваше към далечните земи на Южна Америка, както каравелите на Христофор Колумб. Така изглежда днес центърът на столицата на Еквадор – Кито. Нейната съдба, религия и култура са неразривно свързани с тези на метрополията с център Мадрид. Докато разглеждах президентския дворец и двора, до който всеки посетител биваше допускан, си припомних основните факти от основаването на Кито. Разположен само на 24 км от екватора на южния склон на вулкана Пичинча, на 2818 метра над морска височина, той бил голям град още в 1450 година, когато инките го завоювали и включили в състава на своята империя. През 1534 година градът бил завзет от конкистадора Себастиан де Белалкасар. От Инкайската империя останали само пепелища. Паднало последното огнище на организираната индианска съпротива срещу християнския завоевател. За целите на управлението било необходимо отново да се създаде град и от развалините на старите цитадели изникнали нови. С кралски указ на 28 март 1534 година градът бил наречен Сан Франциско де Кито. През 1797 година едно земетресение, което става причина за смъртта на 40 000 души, рязко променя климата и средногодишните температури падат до 14 градуса. В Кито, както и в почти всеки по-голям град на Латинска Америка, има музей и паметник на маршал Сукре. Венецуелец разбил през 1824 година испанските войски при Аякучо. Макар че независимостта не скъсала пъпната връв на новородените страни от майката Испания, останали езикът, културата и, разбира се, религията и могъщата й роля. От всяка точка на столицата може да се види статуята на неговата покровителка – Ла Вирхен де Панесийо. На огромния площад самотно протестираше мъж с микрофон в ръка, който клеймеше крадците и политиците. Гледка, която може да се види почти навсякъде по света. Едно от най-интересните места в Кито е музеят за религиозно изкуство в катедралата Санто Доминго. Посрещнаха ме разкошни портрети на Игнасио Лойола.
предводителят на ордена на йезуитите, на света Мария Магдалена и още много светци, сред които видно място заема Санто Доминго де Гусман, основателят на ордена на доминиканците. Първи от католическите ордени, именно доминиканците, изпратили в новия свят мисионери. Последвали ги францисканците и йезуитите. Много от съвременните градове на Латинска Америка израснали от населените пунктове, основани от мисионерите. В 1608 година Филип III им поръчал да покръстят индианците гуарани, но те енергично работили и сред племената на арауканите, кечуа, ацтеките, майите и инките. Но духовенството се състояло главно от европейци. Даже на креолите им било много трудно да направят кариера в църквата, а метисите били допуснати до духовно звание чак в края на 18 век. Едва в началото на 20-то столетие църквата започнала да набира мисионери от местното население в колониите. Въобще една страница от съществуването на човечеството, която днес сме свикнали да наричаме с неутралния термин колониален период. Това е времето, когато се ражда печалната максима «Todo blanco es caballero», т.е. всеки бял е благородник. Макар че при колонизирането събитията следвали прастарата логика. Велики мореплаватели, последвани от авантюристи и крупни негодници. Всеки от тях правил каквото може. Първите рискували живота си, за да открият нови земи и удовлетворят безграничната си любознателност. Вторите били способни на всичко, за да забогатеят. Разбира се, имало и доста междинни категории и да се мисли, че едните не са се ръководили никога от корисни цели, а на другите благородството е било съвършено, чуждо е неточно, но и за двете се отнасят думите на Виктор Хаген. Те бяха водени от равни части благочестие и коварство. И като стана дума за благочестие, не бива да се отминават и някои представители на църквата. Престъпленията им, вдъхновени от високо благородно торвение, езичниците да бъдат обърнати в правата вяра, са потресаващи. От убийството и откровения грабеж до унищожаването на безценни писмени и култови паметници на древните цивилизации. Но и тук нещата са по-сложни, защото ако помислим добре, ще видим, че да си мисионер не е било лесна работа. Освен това, в повечето случаи, именно на мисионерите културното човечество дължи съставените граматики и речници на племенни езици. Пак те са помогнали за възраждане в някаква степен на древните изкуства. От изработката на култови предмети и облекла, през фантастичните фрески върху дърво и камък, до филигранните ювелирни изделия. Изобщо в Латинска Америка човечеството многократно е преминавало и през величието, и през падението. Всичко това, разбира се, отдавна е минало и днес често и с основание наричат културата на латиноамериканските народи синкретична. Въпреки че местните вярвания и ритуали били преследвани и насилствено изкоренявани в Месоамерика и в цяла Южна Америка, че били унищожавани древните изкуства и писмени паметници, в Мексико, Гватемала, Перу, Боливия и Еквадор се съхранило многочислено индианско население, което отстоявало правото да развива самобитните си традиции, а това оказва и до днес плодотворно влияние върху латиноамериканската култура, придавайки и колорит и яркост, каквито не съществуват другаде. Хората в тези страни отдавна имат чувство за национална принадлежност, но все пак обединени в една голяма общност именно от религията. Кито е изключително чаровен град, особено в историческата си част, която не случайно е намерила място в списъка на световното културно наследство на ЮНЕСКО. Всъщност това е една изложба на открито, която предлага примери на класическа архитектура, като бароковата фасада на църквата Ла Компания, например, и още поне 50 като нея. Къщи в колониален стил, манастири и исторически паметници. И пулсираш живот с непредаваем колорит.
Очакваше ме още една столица и дойде време да се разделя с Кито. Направи го на внушителния площад пред катедралата Сан-Франциско, строена повече от век, с пишна фасада и богата каменна резба. Отнасях със себе си спомени, които, бях сигурен, нямаше да ме напуснат никога. За тази страна, осеяна с вулкани и населявана от хора с индиански черти, симбиоза от толкова влияние, но благоразположени към чужденеца и силно привързани към своята родина, среща от която си тръгват безспорно по-богат на чувства, познания и усещания. Първото, което ми предложи столицата на Перу, Лима, отново беше катедрала, която също носеше името Сан-Франциско. Площадът пред нея очевидно беше любимо място на столичани, защото гъмжеше от хора, най-вече деца, които тичаха радостно след безбройните гълъби. Картина пасторална, затрогваща, еднаква навсякъде по света. Манастирският комплекс и голямата църква към него са построени в периода 1556-1624 година по проект на архитекта Ескобар. Тук са съхранени ценни произведения на изобразителното изкуство. Поредица стенописи в галериите на вътрешния двор пресъздават подвизите и милосърдието на патрона на манастира, Свети Франциск, една от най-популярните фигури в пантеона на католическата религия. Спуснах се долу, за да разгледам и катакомбите. Безбройните урни с кости подсказваха, че да бъдеш погребан тук се е смятало за чест. Но у мен посещението предизвика не екстаз, а тръпки на ужас и примирение пред неумолимото време. С облегчение се озовах отново навън. Лима била основана през 1535 година от Франциско Писаро. Неграмотен конкистадор, подписван от своя секретар, но мъжествен войник, добър организатор и ловък дипломат. Честолюбив и амбициозен, той едва ли е допускал, че в завоюваната от него страна в името Божие и за величието на испанската корона, наред с езика на господарите, след няколко века ще бъде признат и езикът кечуа на покорените, третирани като стадо добитък индианци. Но историята често сменя полюсите си. Странна е метаморфозата на испанската победа в Латинска Америка. От руините на древната империя се ражда хомогенната нация на Перу и днес прословутият конкистадор в нейното съзнание едва ли е нещо повече от основател на Лима. Давах си сметка, че случайен пътник като мен едва ли ще успее за кратко да опознае този град. Затова се отправих към Централната банка, за да хвърля око на един от най-богатите музеи на Перу. Музеят е убедително доказателство, че далеч преди идването на инките, не само тук, но по цялото перуанско крайбрежие са се развивали самостоятелни култури, древността на които надхвърля 2000 години. Чиму, Мочика, Пативилка, Чанчан, Паракас, Наска и още много други. Най-много ме заинтригуваха археологическата сбирка и експонираните предмети от злато. Научих, че в някои от тези древни култури съществували изключително строги ритуали и закони. В почти всички собствеността принадлежала на така наречения елит и не е чудно, че крадците били наказвани със смърт. Хората също били капитал, така да се каже, затова при цивилизацията Чиму, например, лекарите причинили дори неволно смърт на пациент,
били убивани с камъни или привързвани с въже към гроба на покойния, за да послужат за храна на лешоядите. Ювелирите си служили с перуанско злато, но освен това използвали с виртуозно майсторство раковини и скъпоценни камъни, които се добивали в Еквадор и на юг в Чили. Особено голяма заслуга да бъдат запазени за поколенията тези прекрасни прединкски съкровища има немският археолог Брюнинг, който ги открил през 1937 година в пирамидите на Батан Гранде и ги предал в музея като цялостна колекция. Сред находките има златни дискове, украсени животински същества с човешки глави, златни чаши, прекрасен златен паяк, който снася изработени от перли яйца, златни наградници и слънца, посмъртни индиански маски, ритуални ножове, с които жреците вероятно са прерязвали гърлата на онези, които пренасяли в жертва, и какво ли още не. Днес едва ли можем да си представим мащабите на добиване на жълтия метал в индианско Перу. Първите испански хронисти отбелязват, че само до столицата Куско всяка година били откарвани по 200 000 кг злато. Има сведения, че когато на предпоследния инка Уайна Капак се родил син, щастливият баща наредил да си изработи 400 метра дълга и няколко тона тежка златна верига. Когато няколко години по-късно в Перу дошли първите бели, той наредил тази верига да бъде потопена във водите на езерото Уркос, образувало се в кратера на угаснал вулкан. Тя вероятно е все още там, покрита от дебел слой тиня. По-важно е друго, че този забележителен музей е съхранил истински съкровища на онези, които са успели да предадат на благородния метал още нещо. Високо развитие си художествен усет, ненадминат от никого и никога в предколумбово Перу. Почти всички култури по крайбрежието произвеждали и забележително красиви керамични съдове и предмети. Ценни не толкова със своята търговска стойност, колкото с богатството от информация, която носят. Дойде време да се сбогувам и с този град. Мадрид, Кито и Лима. Три столици, които изглеждат толкова различни, а все пак се оказа, че много си приличат. Сигурно защото ги обединява амалгамата от религия, език и култура, които съществуват в единство, въпреки привидните противоречия. Или пък причина за това са хората. След толкова исторически премеждия, намерили или поне търсещи хармонията. Тук, на крайбрежния булевард Кабо Верде, тя е намерила най-точния си изказ, въплътена в скулптурата на две преплетени човешки тела, символ на вечната любов, която би било добре да обединява всички хора на нашата толкова изстрадала планета. Mi vida.